Дай, Венци! Не, ние тръгваме сега. Как ме виж държи вейцата като такова? Дай, Венци! Утре, Не е голем. че те гледам у канала. И как го напиеш. Кажи Нората да се абонират за канала ми. Абонирайте се. Да гледате още повече само от Венци. Аз нема, фанем нема, ама Венци. Ще фанеш. Слагай бияча. Нещо като Сом. Десетка. Не, 5-6 кила. 5-6 кила. Аз ги водим сутрин и Дай, вечер Венци. по 2 пъти. Дай сега специалната щипка. Добре. Приготвил съм, аз съм тук като асистент. Трябва да го чукнеш по главата, нали? Каза, че се предава като го удариш. Не се предава. Ама Дали се уморил да го фанеш? Как свири аванс. Търпа се. Коте, дай. Ето, че си изяде в окно. Дресирани са. То сигурно 7 път го ловиш. О, не е малка, бе. Малка е. Че е му време да върне това? Слагай тигаро. Прикарай ми го нека тук. Мале, как свири това аванс? Добре. Пази го от чаваро само. Да не приюти. Това е локва, това не е гьол. Той не мога да повече. Това е локва, бе. Дърпа. Имаш и кеп, или така ще си извадим на кюче? Ще го фанем на това. Аз с ръце ще изпарям за устата. Айде, идват. Добре, Венци. Имаме ли кантар? Има кантар на това. Това е 5 кила според мен. Давай, на торенчер и вчера даже му към него спитава торенчер. Това е изкипай. Дай я фарам с ръце, сега ще улетим вътре. Не може с ръце. Нито бе. Ще му капа, знам. Кеф. Не, ти стигнахме, що те неща, бе. Некой да лови поне да има... Навътре. Това връща. Фаня пак. Мале, как си ти железото, бати стрист. Не съм му върнал. Да, оп. Чакай, прика. Бате. Че махне приемката. Добре са, бе. Колко тежи? Ево. Аз ви казах, че към 7. Дай, за тази